Здравейте, драги колеги и приятели! За тези от вас, които не ме познавате, аз съм Коко от моите рибари и в днешния клип ще пренаредим кутиите за утрешното откриване на пастърловия сезон за 2020 година. Всички от нас нямаме търпение и си мечтаем за едно прекрасно откриване, на което ще има много риби. Но дали ще така, зависи от много фактори. Днес ще се опитам да ви покажа максималната добра подготовка за едно невероятно откриване, като разбира се, аз ще ви покажа вие какво може да направите, за да подобрите своите шансове до максимални. След това, разбира се, всичко зависи от вас и от вашето представяне на водоема. А разбира се, ако сте нови в канала, моля подкрепете ме с развитието му, като се абонирате, натиснете камбанката, ако сте нови, разбира се, за да получавате известия, когато качвам ново видео и харесайте в подкрепа. Разбира се, очаквайте и много скоро видео от откриването, като утре стати ще посетим една голяма река, която ще запази в тайна, но предполагам доста от вас ще я разберат от самото видео. Сега да се пренасим към пренареждането на кутиите и ви пожелавам приятно гледане. Приятели, ето всичките кутии неща, които съм подготвил за, разбира се, за селектиране за утрешният ни риболов. Първо ще ви покажа с кое да започнем. Ще започнем с силиконите. Понеже рибите все още са супер мудни, защото е изключително ранна фаза на годината, водата е много студена и те се хранят много трудно, най-естествено им пада силикона. Ето тук в момента в ето тази кутия, както виждате, съм си отделил свободни килийки, като там съм си подготвил, разбира се, място за силикони. Сега от силиконовата ми кутия ще подбера няколко, които надявам се ще ми дадат успехи, ако се наложи да ловя с силикони. Аз не ловя толкова често с силикони, но разбира се сме имали огромни успехи именно на такъв риболов. Първият силикон, който ще сложа, ето тази ларва. Тя наподобява малък крученик, който се излюпва. Горе-долу е сравнително подходяще. Новият доказал се силикон на Сакура Гобиго. Разбира се, ще сложа и два сличада за всеки случай. Още една ларва. Трябва да сте подготвени, да имате всякакви видове силикони. И разбира се, най-важното е AJ Worm, който наподобява червей. Той според мен ще предизвика перфектно пастървите. Ще добавя и още едно Gobigo, като разбира се ще сложа и от тук има ни много интересни силикони, които ще вършат перфектна работа за американките. Те са някакви американски стари силикони, които тата ми подари и представляват ето това нещо. Сега ще ги нанижаме с кутичката и ще си приготвя 1-2 именно за утрешния риболов. Приятели, ето го монтирания силикон. Според мен е изключително интересен и може и да свърши някаква работа. Ще го пробваме на реката, защото според мен е така, той ще наподобява стример и може и да имаме успех. Независимо дали ще са балканка или американка. Набожам още един и продължаваме към следващата фаза от нашата подготовка. Ето го и втория. Слагаме ги. И ето е моята силиконова кутия. Тук съм приготвил глави, чебурашки, олова, тройки и най-различни неща, карабинки и вирбели. Като разбира се, отпред съм лепнал на моя стикерче. Слагам тук към готовите кутии и сега ще ви представя моите клатушки. Те са готови. Като разбира се, те предимно са заплатени водоеми, но не пречи да ги пробвам и на река. От тази страна съм си наредил всичките на Смит. Ето от тази страна, ето тези трите са най-новите на Сакура. Тази е на Ривъртуси. Тези двете не им знам марката, тази отново е на Сакура, те и са много стари. Като разбира се, те според мен ще свършат най-добра работа на река. Сега ви представям кутията ми с въртележки. Тя е почти пълна догоре.
като аз съм се снабдил с най-различни номера от 2 нули до 4 нули. Ето една от въртележките, която съм приготвил. Тя е на Rublex. Като разбира се съм подготвил много сходни модели. И разбира се нямам търпение да пробвам и новите въртележки, прощавайте, на Smith. Те не са нови, но са нови за нашия магазин Band Fishing. А именно въртележките ARS. Те са много интересни цветове. Като разбира се ще тествам всеки един от тях. Готови са ни и въртележките. И ще продължим с воблерите, като там имаме малко повече работа. Ето ми е кутията с воблерите. Като ще ви дам един близък кадър. Ще ги сипа всичките, за да видите за какво става въпрос, приятели. Аз имам един огромен набор от воблери, които ще ми влезат в употреба. Като на някой от тях трябва да им сменя тройките. Ето два Smith, които миналата година ми даваха невероятни успехи. На тях съм им сменил тройките с тези на канел. Но ще трябва... А не, май съм ги сменил на всичките. Аз мислих, че имам за сменяне, но очевидно съм ги сменил на всички, които трябваше да бъдат сменени. Ето този, тази американка е много приятна и е доста голяма по размер. Като според мен ще имам успехи с едри американки, разбира се, и ето този въблер на Скура също. Сега започваме да ги редиме обратно в кутията. Като от едната страна ще редиме handmade воблерите, от другата производствените. Ето тези два на Sakura са невероятни и ще ги поставя в една килика и ето той също. Този е Area типът. И ето тук вече нормалните деконтакти. Си ги поставям едни до други. И разбира се Smith Wavy. Ето как ми изглежда кутията. Бях си приготвил и тройки за смяна, евентуално ако се наложи. Разбира се и си бях приготвил и тази клещичка, ако се наложи да отварям тройките, но всичко беше наред. Вече си приготвихме и са ни готови примамките за утрешния ден. Като разбира се не трябва да пропускаме и въдиците. Аз съм си приготвил две въдици. Като разбира се те са един модел. На марката Sakura Tsubaki Trout, като едната е 5-15 грама, другата е, прощайте, тази е 2-7 грама, тази е 5-15 грама. И на двете съм намотал нова оплетка Sakura Senzi Braid, като разбира се, макарите са съответно Tsubaki FD и Uuma FD 2007. Tsubakito е размер 1007 FD. И зависимост от вировете и големината на реката, защото нямам представа колко е голяма в момента, ще използваме едната или другата въдица. Благодаря ви, ако останахте до края на това видео. Ако ви е харесало и разбира се имате какво да споделите с мен, имате въпроси или предизвикателства, може да ги напишете долу в коментарите. И разбира се, ако ви е харесало, може да оставите по един лайк в подкрепа. Успех желая на всеки един от вас утре и разбира се, искам да покажеме, че сме нормални хора, като си изхвърляме бокуците по кофите, а не в природата. И разбира се, всички риби да бъдат обратно върнати във водата. Благодаря ви още веднъж за гледането и до скоро!